Hello, it's me. Аз съм Сана. Честита нова 2019 година. Нова година, нов късмет. Всъщност, за една година качване на видеа в YouTube и качени 50 и няколко YouTube клипа, аз нищо не научих. Не, се. Много научих. Това, което искам да кажа за изминалата една година, в която аз качвам видеа всяка неделя, като си помисля преди една година как се чувствах и сега как се чувствам, вау, има голяма разлика. Голяма разлика в мен. Да, не съм като IDBG, които за една година качване в YouTube събраха 150 хиляди абоната. Нито съм като Изабел, която за една година качване в YouTube събра 100 хиляди абоната. Една година качвам видеа в YouTube и събрах 5200 абоната, което не е малко. Изключително благодарна съм, че има хора, които отделят от ценното си време, за да гледат моите видеа. Не искам да звуча неблагодарна, но просто не мога да разбера къде е баланса. Да, със сигурност ако правя видеа, които са малко не толкова говорене, не толкова смислени реакции, чаленджи и просто, генерално простоти, сигурно ще събера повече абонати. Не знам, имам чувство, че видеята, които качвам, ги качвам специално за Канева, Беленска, Дани, Явор, така да е Явката, Аяс, Таваз Банички, Ати, кой още ми гледа видеята? Буквално знам всичките хора, които ми гледат видеята поименно. Още няколко човека, които си пишем редовно в Instagram и Facebook. Опитвам се да си спомня в момента, докато снимам това видео, но не искам да изглеждам, ало сега ще прочета имената на хората. В смисъл, познавам ги, запомнила съм ги. Та една година, откакто качвам видеа в YouTube. Какво да очаквам аз от себе си през следващата година в YouTube? Или какво да очакваш ти, който гледаш моите видеа от мен? Искам да променя малко съдържанието на моят канал, което да е, може би, по-отворено към по-широка публика. Не мога да се таргетирам точно в някаква целева аудитория, в смисъл години. Не съм насочена само към деца и тинейджери, нито пък само към възрастни хора, защото не дам много добри съвети. Може би не дам никакви съвети. Не знам, чувствам се много неуверена в себе си в момента, въпреки че не си личи с този килограм грим. За тази една година научих много. Не мога да изброя какво, но е много за себе си. Колко съм awkward и кринч, неадекватна. Не. За тази една година научих много и смятам, че се развих много. Ще променя малко съдържанието на моя YouTube канал. Какво ще? Не знам. Ще поживеем и ще видим. Каквото и да е, ще бъде забавно, ще бъде положително, защото аз смятам, че съм забавен и положителен човек, въпреки че може някой да твърдят друго. Аз не им вярвам. Аз вярвам на себе си и своята собствена преценка за себе си. Ето това е видеото, в което отбелязвам една година, откакто качвам видеа. Честито! Благодаря на всички, които гледат видеята ми. Много мило от ваша страна хора, че отделяте от времето си да гледате моя канал. Надявам се. Не знам какво да ви хареса, съдържанието ли, аз ли нещо да ви харесва и да ви задържа. И така, до следващото видео. Ако ти е харесало това видео и въобще ако искаш да виждаш повече от мен, абонирай се с моя YouTube канал и не си палец нагоре, коментирай нещо по случай една година откакто качвам видеа. Примерно първото видео, което си гледал, първият ти спомен от мен. Не спомен, в смисъл спомен звучи малко странно, все едно съм гътнала. Къде? Просто коментирай нещо. Ако за първи път гледаш моя видео и точно това е видеото, на което си попаднал, виж в канала ми останалите ми видеа, защото имам доста различни видеа, а новата година ще качвам още по-различни, не знам. Опитвам се да ребрандирам канала си първо в главата си и след това реално и виртуално, така че ще видим какво ще се случи 2019. Очаквай неочакваното. Чао! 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 Чао!